Здравейте, приятели! Днес ви предлагам да направим още една голяма класическа рецепта от италианската кухня. Рецепта, която е позната по целия свят, но много често абсолютно погрешно приготвена. Затова ще се опитам да ви покажа оригиналната рецепта. Простичка, семпла и гениална. Спагети ала карбонара. Заглавието идва от карбоне, което означава въглища, т.е. спагети по-въглищарски. За да ви бъде по-лесна калкулацията на продуктите, които ще използвате, посочвам ви тук всичко, което е необходимо за една порция. И така, започваме веднага от котлоните. Сложили сме вода да завира в една голяма обемна тенджера. В тиган, добре нагрят, поставяме парченцата гуанчале. Това е месо от бузите на прасето. Разбира се, тук съществува спор дали може да се ползва панчета, може да се ползва бекон. Да, може, при липсата на гуанчале, което ми се струва, че ще ви бъде трудничко да намерите. И така, средно висок огън, лекичко, бавно разтопява се мазнината, която се съдържа в тези парченца месо. В същото време, докато там гуанчалето се разтопява, ние ще приготвим нашето яйце, т.е. само жълтъкът. Поставяме тук в купичката едно лекичко разбъркване. Ще добавим малко пармиджано, една лъжица е достатъчна. Отново разбъркваме. Рецептата идва от областта Лацио, в която се намира град Рим, от планинската му част, от областта Чучерия по-точно. Спомняте си, от романа на Алберто Моравия «Чучарка». Интерпретиран образа на главната героиня от любимата София Лорен в едноименния филм. И така, връщам се бързо тук на рецептата. Водата завря, добавихме морска сол, една шепичка, поставихме 80 грама спагети за една порция и оставяме да се вари. Когато са алденте, много алденте, т.е. вътрешността, сърцевината е все още твърда, хрупкава, изсипваме спагетите отседени тук в тигана с нашето гуанчале. Един черпак от водата, в която са врели нашите спагети. Това е много важно, за да може мазнината от гуанчалето да се съедини добре с пастата. И започваме да разбъркваме енергично. Забележете сега тук колко много течност има все още. Това означава, продължавате да готвите, пастата продължава да омеква и ето, течността все още е доста. Продължаваме да разбъркваме лекичко тук. Докато погледнете сега вече е почти изпарена. Значи сме готови с котлона. Ще изключим и ще се преместим за следващата операция на плота. Връщаме се бързичко на жълтъка с пармиджаното. Пармиджано или пекорино романо е много по-подходящо в този случай, в крайен случай грана падано. Добавяме няколко капки от водата, все онази, в която са врели нашите спагети. Получаваме тази консистенция, разбъркваме, внимавайте да не се пресече яйцето. И сега вече ще обединим извън котлона, забележете, нашият крем от яйца, както бихме могли да го наречем, с пастата. Разбъркваме енергично и ето какво се получава. Сега мога да ви кажа, че аз ги обичам по-сухи и заради това поставих съвсем малко от течността, в която сме ги варили. Можете да поставите малко повече, няколко капки повече, за да бъдат спагетите по-кремообразни. Това е въпрос на личен вкус. Единственото нещо, което се добавя е черен пипер, никакви зелени подправки, никакъв босилек, никакъв риган тук не се слага. И ето сервираме в чиния нашите спагети. Отгоре ще сложим парченцата гуанчале, добре препържено.
Отново едно поръсване с пармиджано или пекорино романо, което, както ви казах, е за предпочитане, и отново черен пипер. Порцията ни е готова. Приятели, това е прочутата карбонара. В никакъв случай не използвайте сметана, гъби, какво ли още не, защото това не е карбонарата. Това е нещо съвсем друго, колкото и вкусно да ви е. И така, готови сме. Надявам се, че отново ви е харесало. Ако е така, не забравяйте лайк, не забравяйте да коментирате, не забравяйте да споделите, не забравяйте да се абонирате. А на мен, както всеки път, не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая бон апетито и до следващата вкусна среща.